Аз съм Дари, това е Ели и днес ще играем Heads Up. Какво съм аз на... Слагаме се го на челото, отброява секунди, аз описвам с... предмети, ето той е там зад нас, защото сме в училище, по-рано сме дошли, но все пак идват хора. Добре, за да заснемем вашето любимо клипче. Ето, как го отброява. Какво да правя сега? Нищо да не правиш. Ами, имаме го по всеки предмет. Учебник? Да. Ами, нещо, което се прави за красота. За красота. Ами, как да пиша? Примерно, украсяваме елхата с какво? Украса? Да. Така, нещо блестукащо. Как блестукаш? На пръстени отгоре. Ова! Как на пръстен? Камък на пръстен. В друг вариант. Кристал. Диамант, да. Пишем на него игра. Еди, имаме го в стаята. Имаме го в стаята. Имаме го в стаята. Компютър? Да. Да. Она е та част. Дет мерим с транспортир. Да, какво мерим с транспортир? Да. Да. Ами, по баровете го има и там сядаш и си пиеш питието. Да, на високи столове. И отгоре е какъв плод. Да си пиеш джимби, уиски. Сувенир. Сувенир на Бойко Борисов, примерно. Как се нарича? Малка? Каква? На Бойко Борисов. Малка Статуя? Ето, нагоре. Кой се шифваш дрехите? Като с Игла? Не. Защипваш. Когато са мокри дрехите и ги простреляш, с какво ги щипваш? Щипки. Да. Като отидеш до магазина, какво го носиш? Да. Валентина. Дамски цън. Давай, нагоре. Дет затваряме бутилките с фанта, с такива. Затваряме или отваряме? Затваряме! Как с кого ги отваряме? Все едно виж. Ето! Все едно това ми е телефона и трябва да отворим. Не, ето! Какво е това? Оп. И затваряме. Капачка! Виждам. Химикалка? Не, пастел. 9. 9 е. Много малко бе. Тук да пише 9. Добре, чакай, че сега е Дарина. Окей. Така. Ма къде, какво да пише? 9. Не, при мен е 9. 15. Не, Дарина, това не се брои. Не се брои 15 това. Оф, да. Не се брои. Така. Не, угасна ти телефон. Всяко е. Така, сега Дарина. Играй отново. Какво беше? Предмети, ама обърни се към мен, не да гледаш камерата. Защо се виждам? На което скачаш? Батут, трамплин. Трамплин, да. Дет печеш филийките. Филийки. Ама вие не обяснявайте, аз То не сте. съм. Да. Нещо като лампа, само че по-голямо. Билей. Да. Къде? Нещо, на което свириш. Тромпет. Да. На Какво се произвежда което... тока? С какво се произвежда тока? Не с какво се произвежда, по какво върви тока. Жици. Да. Как го продадеш една къща, преди да си я продаваш и написал номера? Как се казва? Вивитка. Не, бил. Борд. Да. И точно. По-малко от стол. Табуретка. Да. Нещо, с което шиеш. Игла. Да. Нещо с На вратата какво има? вратата, с което да. Нещо, което си слагаш след като се изкъпеш. Хавлия. Да. Хавлия еднакво е. Да. Ето това какво е? Ето това. Не, което ни топли. Което ни топли през... Парно. Не. Близко. Радиатор. Да. Айде нататъка. Нещо, с което си оглеждам, когато ти е студено. Това какво е? Буздъл кръв. Не. Да. Нещо, което гори. Тихо вие. Огън. Да. То някакво гори.
Някой момчета? Някой... Малко помощ? Ти вече ли го каза? Давай надолу. Кардиналски инструмент да се Което обличаш дълго... Пълторочно. Да. Чак толкова дълго да изкарам. Нещо, което отцветяваш. Пастел. Да. Нещо, с което метеш. Това? Да. Нещо, с което се катериш нагоре. Стълб. Да. Стълба. Нещо, на което гледаш. Телевизор. Да. Нещо, което слагаш на стена. Лепиш на стената. Да. Печи. Да. Нещо, на което пак се катериш, само че... Стълб. Не. Въже. Не. 19. Вау. Така. Добре, да играем с момчетата. Ето, написано. Айде. Така, Марио. Само че аз няма да участвам. Добре, Марио ще участва. Аз няма Айде познание. на песни, Марио, да го видим. Марио, сядай. Някакви английски. Не са английски, български. Ама Така и взимам. Знаеш нагоре, като знаеш надолу. Играм. чакайте ме. Тази... Заредени. Не, аз има и... Сладолет на английски. Кой пее? Айскрим. Да. Нагоре. Да. Аз съм като изгреба, а ти си като залеза. Не. Не. С. Тихо. Какво беше? Плото открито небе. Дай надолу, няма. Давай надолу. Ти си изгубили песни, бе. Не излиза песента. Давай надолу. То пише само Лана, излиза песента, давай надолу. Не знам. Адаптация! Още по-глупава песен. Васил. Аз съм и я ти рай. Господарство. Да. Чакайте, я засега някъде бе. Липсваш ми от дъното с душата. Ох, Ой ме смути. Ливанова. Бургаски вечери. Йорданка, какво беше? Йорданка. Бекова. Не. Тони Димитрова. Да, Тоник. Чакай. Не ме разбра. Не ме разбра. Дай надолу. Рафи. Какво направих? Имам сам теб. Слаба глава. Поригидов. Не. Какво беше? Киро. Да, надолу. Айде, че идват. Дай пак. Няма, не излиза песента. Не излиза. Една българска роза за теб. Паша Христова, дай надолу. Какво става, бе? Цвете от колата ти, ако желаеш, ще откъсна аз за теб. Разбира без да знаеш, да не Петър. И аз запомни си, бе, и аз искам... цяло лято! О, Криско Мрело, дело и рега. Сори ми каза песента. Ами те Днес са казах цяло лято. Какво пък толкова и да сме сбъркали, ще минем напред. Михаил Маринова. Не. Не, дивна. Дивна. Да те жадувам аз. Да те жадувам. Не знам. Само че знам песента. 6. И така, това беше от нас. Чакайте следващия път, но без Марио и само с